Не. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в прогнозата за времето на TV4. Днес ще бъде предимно слънчево. На места, главно в планинските райони и средната част на Дуловската равнина, ще има временни увеличавания на облачността, но вероятността за валеж е малка. Максималните температури ще бъдат между 31 и 36 градуса. По Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа умерен северозападен, а след обяд източен вятър. Максималната температура ще бъде между 30 и 34 градуса. Температурата на морската вода ще бъде около 25-27 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1 бал. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за месеца. През деня ще остане почти без промяна. Вие бяхте с прогнозата за времето на TV4, от мен лека вечер.